срещи наблюдавахме. Вечер ще се проведе по правилата на К1 в 3 рунда по 3 минути. Категория до 56 кг. Тази среща се води по майн евент или под главна среща на вечерта. В червения ъгъл Дакота Дичева. Сега вече предстои, така и би казал, нежните цветя на MTGP 29. Много интересна е Дакота Дичева, която ще видим сега в червения ъгъл. Бих казал изцяло семейен отбор. Майка е треньорка, брат е секундант, баща й само стиска палци от ъгъла, но предполагам, че и той се е включил в подготовката. Доколкото разбрах, тя живее в Англия. Клуба е в Манчестър. Northern Spirit в Манчестър. Но пък виждаме, че излиза на българска народна музика, което така прави и чест. 4-кратен световен шампион по Муай Тай за юноше на ИФМА е Дакота Дичева. А майка е Лиза Хауър, както ти спомена, шампионка на WK, една спортна фамилия. В Великобритания Дакота е с суперзвезден статус, една от най-сериозните надежди по кикбоксинг Муай Тай. Нали, казвам българката, защото за нас тя си е наше момиче. Наскоро дебютира и в ММА в категория до 57 кг. Два аматьорски двубоя има вече. Тициана Олмо. Така, нейната съперничка има възможност така да е по-разлучен малко, по-опитна от нея определено, 28 годишната Тициана Олмо. Италианка, родена в Калери, обаче в момента се състезава за клуба в Нюрнберг. Тя изглежда мощна, по-здрава физически, сега ще я видим като се появи, но пък кръстовото предимство определено е на страната на Дакота. Ето е Тициана Олмо. От мачовете, които имах възможност да давам на Дакота, мога да кажа, че тя се справя изключително добре с председателите, които са по-ниски от нея. А в случая е точно такъв? В случая е точно такъв. Както и ти спомена, Краси, от доход на състезателка е Олмо, но мисля, че решаващия фактор ще бъде ръста. Българката работи много добре от дистанция с дълги прави, хубави колене, хубави ритмици. Мисля, че ще има възможност да се насладим на играта. На Northern Spirit Манчестър. Тя е на 21 години висока, 1,72 см с тегло от 56 кг и статистика от 12 победи и само една загуба. Моля вашите силни аплодисменти за Дакота Дичева. Срещу нея в синия ъгъл е жената боец с лично тегло от 56 кг. Моля, аплодирайте Тициана Олмо. Рефер на двубоя Моника Петрова. Наистина атрактивна изглежда италианката или германката, както наричам. Моника Петрова пък няма също нужда от представяне. Рефер е този шампионка също от Стара Загора. Мисля, че е възпитаничка на Желю Илиев. Разбира се. Сезам, ако не се лъжа. Познато име е, разбира се, нашето момиче. Всички в момента в ринга очакват нетърпение началото на двубоя. Доста голяма разлика в височината. Аз даже повече от 10 см поне според мен, но така са дадени като параметри. Смяташ ли, че ще се окаже решаващо не само ръстовото превъзходство за Дакота Дичева? Мисля, че сериозният проблем за Олмо ще се окаже именно ръстовото превъзходство на българите. Виждате колко е комбинативна. Точно това, което говорих. Дълги комбинации от много далече. Второ Майгери получи в главата си Олмо. И сега невероятно Дакота Дичева. Рязка, прибрана, използва добре дистанцията, ритна е в много неприятно започна двубоя за италианката. Приятно е, най-мекото казано. Аз не съм очаквал такова агресивно наистина влизане в мача на Дакота Дичева. Да видим дали ще успее изобщо да се възстанови. И сега вече италианката тръгна назад и това ще бъде началото на края. Мисля, че няма да изгледаме целият бой. Няма как да съкрати дистанцията след тези ритници. Ето виждате, че получава и колене, получи много тежко коляно в трупа. След тези майгерета не мисля, че ще може да продължи. И жалко, разбира се, очаквахме така наистина да видим 3 пълни рунда. Аз не очаквах.
трябва да съм откровен. Да. Нали, не искам И ти си много вътре в нещата. Се няма. превъзнасям италянката, но имах възможност да наблюдавам няколко двубоя на Дакота Дичева и тя не е машина. Виждате, просто няма грешно движение, всичко е толкова красиво, толкова И много добре точно изпълнено и прецизно, винаги попада в целта. Много добре подбира атаките си, виждате, тръгва с крак, ляво круше, веднага след това следва коляно, И чисти изпълнения. излиза настрани и завършва с маваше. Истинско удоволствие да се наблюдава играта на Дакота Дичева. Да видим. Да, може би И за залог тях ще- дали ще изкара първия рунд италянка. Да, най-вероятно това ще трябва да се стреми да може да получи тази минута, в която да получи указание и да поспокои малко темпото. За четвърти път вече получава тежко Майгери в главата. От своя страна тя, според мен, избира грешните решения. Точно Опитва така, се, би трябвало да влезе в близък бой. Така и... точно така, Краси опитва се да се надритва с нашата... Не, аз съм впечатлен наистина Дакота Дичева. Както и ти каза, машина. Истинска машина е. С каква лекота пласира ударе, след това се изтегля отново. Трети нокдаун. Много тежки минути за Тициана Омо. Да, стиска зави, ще продължи. Но и това коляно, състояние грози. край, четвърти нокдаун, мисля, че няма какво повече да видим в този двубой. Да, и Моника Петрова прекратява. Страхотно съм впечатлен от Дакота Дичева, наистина. Нашето момиче, както казваш ти, надявам се така да ни носи много успехи за бъдеще. Това, което имах възможност да наблюдавам в играта е, че просто подбора на техники, начина по който изпълнява всичко и наблюдава и анализира в процеса на двубоя. Виждате и на вашите повторения. Тя вижда в процеса на играта къде се пропуква защитата на И опонентите. мълниеносно просто веднага наказва. Предполагам, видя Краси, когато пропусна с лоукика Олмо, това, което се получи, е, че тя кръстоса краката си, застана за миг на едно място и Дакота веднага усети Като момента, мишена, да, в абсолютно. който ще трябва да я порази с задното Майгери. Но бе, наваре пищение, когато съперничките бе на коляно, спря удара си в последния момент, което наистина е така за адмирации. Да, вижда ударите, че преценява много добре къде точно да попадне и дори срещу по-ростови състезателки съм наблюдал страхотни нейни двубои. А мачовете, които съм гледал срещу състезателки по-ниски от нея с повече от 3 см, ги унищожавала. Както в случая направи с Тициана Омо, която обаче за съжаление получи, така мисля, че доста тежка аркада. Не знам, може би е на носа. Така след тези тежки удари, които инкасира. Това, което лично мене ме впечатля е, че не се отказа до последно Олмо. Можеше и след втория нокдаун Определено, да се каже... Усети на къде стига отиват толкова. нещата, но Ами това са истинските бойци, Краси. Знаят много добре, че имат малки шансове, но истинските бойци са тези, които ще се хвърлят, за да се възползват от този дори минимален шанс. надеждата умира последно. Да? Точно така. Тя също усеща още след първите 30 секунди превъзходството на българката. Тя самата усеща и вижда, че не може да попадне по никакъв начин, не може да скъси дистанцията, но въпреки това един шанс, ако има да удари и да промени нещо, истинските бойци ще се хвърлят, ще захапят този шанс и ще рискуват абсолютно всичко. Аплодисменти сега за Тициана Омо и разбира се за шампионката Дакота Дичева, която със сигурност вече съм и фен. И страхотна игра. Победител на червения ъгъл Дакота Дичева. Аз съм голям неин фен, даже имах възможност сега да разминя няколко думи с нея. Поканих я, ако има желание, разбира се, да се развива, нали, в ММА и ако има път насам, да потренира съвместно с нашата световна и европейска шампионка Александра Тончева. Мисля, че един такъв страйкър като Дакота